Това е история за едно дълго пътуване към дома. История за изгубване и повторно намиране. Това е историята на Теодора, която се върна вкъщи, без въобще някога преди това да е била там. Това е история за любов. Годината е 2003. На 31 януари в семейството на Цонка и Теньо от село Бяла, Сливенско, след 4 момчета се ражда момиченце. Обичано и искано. Само че болничко. Не просто болно, а с множество увреждания според лекарите. Диагнозата е спина бифида. Очакваният изход, пак според лекарите, е летален. Затова родителите са посъветвани да оставят детето в дом на грижите на държавата, където то да дочака скорошния си край. Накратко, това е историята. Тоест, историята можеше да е това, само че е друга. Съвсем друга. Тя само започва така. Историята на Теодора. Впрочем, знаете ли какво значи това име? Значи дар от Бога. Божи дар. Но нека се върнем пак от начало и да чуем цялата история, разказана от майката и таткото на Теодора. Забременях, но не го очаквахме. Аз очаквах, че нещо е менопауза, но и стана късно, когато се усетиха нещата. И така се остана да я родим, обаче се роди преждевременно. 2,5 кг, с много усложнения. Аз бях на кръвопреливане, тя беше с много малформации. Доктор Пашева ме акушира и каза, че няма смисъл да се надявате, че нещо ще стане. Пък не се надявах на момиченце, зато имаме 4 деца. Аз очаквах за момиче, исках. Но тя каза, че детето е много увредено, надали вика ще оцелее. И още там изглежда социален работник на родилното ли, не знам. Там ни накара да попълним една молба. Ще я оставим, каза, че не може да се гледа в домашни условия, трябва в лечебно заведение. Тръгнахме да търсим лапето, обаче тук никой не каза къде ще е. Мина малко времето и пратиха ни призовки за съда. И да се подпишем, че не отговаря за нас. Да огледам за домашни условия, няма да живее дълго. Ние се подписахме. След това на няколко пъти ходихме в дома в Сливен, понеже разбрахме, че там ще я преместят от болницата. Оттам доктор Христова първият път най-вулгарно на изгони. Втория път, като отидахме, каза, че след като сме направили молба да я оставим, нямаме право да се интересуваме за нея. Та не, няма, тук няма. Явно е кърка, ама за кой е кърка, не знаме. Дали защото накараха, те просто накараха на сила да се подпишем, че няма да живеете дете и... Когато се роди дете с увреждане, родителите преживяват много тежка травмна реакция. Затова, защото вместо детето, което са очаквали, здраво, в добро физическо развитие, се появява едно дете, което носи със себе си белега на различието, някакво голямо страдание. И в този момент първото нещо, което те чуват, е това, което хората покрай тях, лекарите, акушерките казват за това дете. И тези думи са като на орисница. Те предопределят връзката между детето и родителите. Доктор Пашева каза, че не се надявайте нещо да излезе от нея. Тя просто, вика, се заминава, но ние нямаме това право да я оставим, вика, да умре. Каквото можем, ще направим. Те ни казаха на нас, че имате 4 здрави деца, и дете не ви трябва на вас. И те накараха да подпишем. За съжаление, в България, в родилен дом продължават да насърчават родителите на деца с увреждания да ги настанят в институция от резидентен тип,
дават изключително лоша прогноза, наричат детето с името на диагнозата. В случая се говори за спина бифида и хидроцефалия, а не за момичето Теодора. И връзката между родителите и детето се разпада. Най-напред се пусна слух, че е умряла. Без да ни осведомят, без нищо, понеже имаме декларация подписана. Жената безработна, аз безработен и се принудихме и тръгнах по чужбина. И заминахме, викам да не мисля, заминахме за Гърция. Някой лев да пада, инак няма глад. При южните ни съседи Цонка и Теньо работят като животновъди и се опитват да забравят драмата с изгубеното дете. Животът си тече, работата върви криво-ляво, момчетата им растат, но раната, отворена от загубата на Теодора, си боли. В някои случаи родителите дори в последствие не знаят, че детето е живо, спират да се интересуват, защото им е казано, че детето има много лоша прогноза, че не бива да се превързват към него, а в други случаи те просто не получават на време придружаване и подкрепа, за да решат здравословните проблеми на детето, да намерят своевременна медицинска помощ, да се обградат с хора, които могат да им бъдат съмишленици и да ги подкрепят. Да се върнем към нашата история. Междувременно от раждането на Теодора са минали 7 години. Един октомврийски ден на 2010-та, един от синовете на Цонка и Теньо им звъни по телефона и им казва, че е получена призовка да се явят в съда във връзка с преместването на Теодора в друга институция. Теодора, детето им, което според служителите беше умряло преди години. Подобно съобщение може да стане само в жив разговор. В тази страна има социални работници и отдели за закрила на детето, които могат да бъдат използвани да се срещнат с тези хора и да разговарят с тях. Подобно съобщение не се прави по пощата и не се прави с писмо. В Гърция бяхме, като ни пратя последните такоси и ние веднага се тръгнахме последните призовки и ние веднага се тръгнахме в Гърция. И тогава се шокирахме, защото те най-напред казаха, че детето е умряло, не знам с какво. Цонка и Теньо тръгват за София, а от София право за Кермен, където е преместена Теодора, в дома за деца с умствена изостаналост. Там ги посреща директорката. И аз очаквах, че нямаше да ни дадат да я видим. Но обадихме се, приени показания. Тя беше и толкова. Е толкова, сам гледах в една точка и през глава. Една кошара, 4 деца в една стая, 4 кошари. За първи път я видях тогава след раждането, 7 години. Когато виждат детето си за първи път, то е на 7 години и тежи около 8 кг. Боледувало е непрекъснато от инфекции, бронхопневмонии и се е хранело пасивно, единствено с биберон. Не са се оплашили, те са се втурнали да се върнат в България и в дома и са заварили едно дете, което е тежало на 7 години около 8 кг, което е боледувало непрекъснато от инфекции и бронхопневмонии, което се е хранило пасивно единствено с биберон. Всички тези особености говорят за едно дете, което има душевно страдание. И ниското тегло, и честата заболеваемост, и липсата на активно отношение към храната са така прояви на тежко душевно страдание. Като влязаха те за първи път, сякаш ги позна. Имах чувството, че ги позна. Кръвта вода не става. Тя като прегърна майка си, не мога да я вземат от нея. Така че тази среща, която проектът Детство за всички е направил възможна, между родителите на Теодора и нея самата, е щастлива среща. Защото от страна на родителите желанието никога не е угаснало, а от страна на Теодора се вижда, че тя ги е разпознала и процъфтява от момента, в който те идват при нея. Дори нейното тежко физическо и здравословно състояние не ги е спряло и майката отишла да я придружава в болницата, където е извършена операцията на хидроцефалията. Постояхме час и повече при нея
И почнахме всяка седмица да ходим. Малка, слабичка, 8 кг или колко казаха, че била тя. Не дава да я пипнеш, не може да я пипнеш. От ДМСДГ беше изписана, че навършва възраст и нали, тъй като е увредено дете, е подходяща за нашия дом. И нали, имаше и подписани декларации за даване на съгласие за осиновяване. И изобщо не очаквахме, нищо не знаехме нито за родители, нито за нея повече. И се разбрахме с директорката, така че каквото и да става, което е необходимо да го направим, ние ще го направим. Но искам да се я прибера. Те, че го мислиш, няма смисъл. Ти един път, като го видиш вече, то корема ти се свина топка и постоянно мислиш за там, няма смисъл. И задействахме нещата. През адвокат минахме, и през съда минахме и си я взмахме. Аз исках за Коледа да я вземем. Ма толкова бързо не може да стане. Сабина ми удари едно рамо, директорката на Кермен. Изглежда, тя имаше пък познати, не знам на къде станаха нещата, но на 28 януари я взмахме. А на 31 тя имаше рожден ден и карахме рождения ден вкъщи. Теодор, като пристигна с една огромна спина бифида, огръбначество с хидроцефалия, не отговореше тегло на възрастта. Някъде около 6 кг ли беше. Беше общо с тежко състояние. Започна още от първия ден с температура. Малката Теодора се родила, както се казва, с множество увреждания и по-специално с спина бифида и хидроцефалия. Тя се нуждаела от ранна здравна интервенция. Нуждаела се максимално рано да бъде сложена клапа, за да може да се компенсира хидроцефалията, да се направи всичко възможно да се улесни достъпа на това семейство до своевременна адекватна медицинска помощ. От Сабина съм много доволна. На 3 декември тя каза, че имаме недостиг на персонал, но което, ако искаш, можеш да отидеш като придружител за операцията. Предстоеше операция на хидроцефалията. Разбрах от госпожа Славова, че майката е била категорична в желанието си да бъде придружител на детето в София. Това ще е възможността тя да започне да се учи да обгрижва Теодора. И в крайна сметка преценихме, че вариантът е удачен. И всъщност те заминаха за София. Значи беше осигурен от страна на дома, беше осигурен транспорт. Закараха ни с буса, оставиха ни, направиха ядрено-магнитен резонанс. Направиха и операция, всичко мина окей. През цялото време, по време на целия престой и операцията, всъщност интересно, че майката пък постоянно информираше какво е състоянието на детето, как е протекал след оперативния период. И ми стана странно, че тази жена по никакъв повод пък не се оплаши от цялата ситуация. Още първият ден, след като ни приеха, доцента ми на сутринта на визитация каза: госпожо, трябва да внесете 3200 за пластините на хидроцефалията. А Сабина каза: никакви пари, тя е в момента на държавна издръжка. Никакви пари. Ако има нещо, звъни, аз ще набера. И се обадих на Сабина, не знам откъде взема пари, какво направи, до обяд парите бяха преведени по сметка. С бюджета почти бяхме приключили, годината приключва, но събрахме ги. Платихме клапата на фирмата, доставиха и операцията. Стана. За което голямо уважение, не знам. След това задействахме ние нещата. Те я водиха докато беше там, докато я приберем. Тя ходи на контролен преглед за хидроцефалията. Изписаха ни, аз си дойдох, тя пак си закараха в Кермен, защото ние на 28 януаря я взмахме. Вечерта казваха тук персонала, защото майка й се тръгна. Тя остана, понеже още си беше в дома. И казаха как цялата вечер я търсила майка си.
През 2010 година в България стартира изготвянето на първоначалните оценки на децата и младежите с увреждания. Тези оценки се правят от мултидисциплинарен екип, включващ специалисти от Държавната агенция за закрила на детето, представители на регионалните здравни инспекции, местните координатори по проект «Детство за всички» и представители на специализираните институции. Изготвят се графици, планират се последователни действия във времето с оглед на здравословното и емоционално състояние на всяко едно дете или младеж. При първата си среща леко се оплаших от вида на детето, защото това беше една голяма спина бифида, една голяма глава, имам предвид хидроцефалията и така един празен поглед. Тя абсолютно не реагираше на никакво човешко присъствие. През 7-те си години, прекарани в институция, малката Теодора се храни само с биберон и пасирана храна, а теглото й е отчайващо ниско. 2-3 месеца я карах на пасирано и почваме обикновено, както ние ядем. Така и тя. Тя не можеше да дъвчи, тя не можехме да я научим да дъвчи колко време. С пасирано, тя само каша с лъжицата и гълта направо. Тя не може, няма навика да дъвчи. Много е интересно желанието на тези родители, които, ако четем досието на детето и видим, че са подписали декларация за отказ от родителските си права, бързо бихме поставили в категорията безотговорни родители. От документите, с които имах възможността да се запозная, ми направи впечатление, че по време на престоя не е посещавано детето, няма контакти, вписано е в регистъра за пълно осиновяване. Нито за миг тези родители не са били безотговорни. Тяхното желание за детето винаги е било живо. Как мога да се откажа детето си аз? Аз умирам за нея. Аз имах толкова голям мерак и пето дете ми е женско. Но те са смятали, че детето ще загине и са изпитвали голяма болка за това. От чисто човешка гледна точка съм се задавала въпроса как спят спокойно тези хора. Да спа спокойно, как ще стане това нещо? Да знам, че тя е там, аз да спа спокойно, тук не става. И се радвам за това, че това, което ние сме го коментирали като опасения, въобще не се потвърди, а напротив. Не, още като я видяхме, се разбрахме с жената и рекахме, да ще я вземем. Да ще да я гледам там, по-хубаво си и при нас. То си е наше дете. Въобще не съм обмисляла с никой нищо, казах само вземаме и това е. То не е чуждо дете, то си е наше дете. Най-смайващото е, че тези родители, на които по такъв, как да кажа, нехуманен начин е съобщено, че детето им е живо и се намира дома в Кермен, не са се оплашили, те са се втурнали. Когато родителите решават не само да възобновят контакта с детето си, но и да го вземат вкъщи, те се обръщат към отдел социална дейност в община Сливен. Началникът на отдела ги приема и прави всичко, което е по силите му, за да облегчи процедурата по реинтеграцията на детето. Осигурихме им неограничен достъп в специализираната институция, без значение кой ден е, колко часа е. Хората са от друго населено място, налага им се да пътуват. След решението да си вземат детето, животът им се променя драматично. Нищо не е както преди. Ами, нямахме такива ангажименти за сега. Стоп! Вкъщи. Иначе ходихме навънка, защото тук няма работа. Ние сме хора на години, които никой няма да вземе на работа. При него беше много сложно. Ние вземахме. Аз, като се дойдох, се регистрирах на борсата, защото така ме посъветваха, че за да я взема и да стана асистент на нея, трябва да съм на борсата. Но след това казаха, че той също трябва да бъде на борсата. И той е безработен. Трябва също да бъде на борсата. Ние се върнахме от Гърция и без работа сме край. 150 лева плащат, дете гледа. Кога ще прави стаж моята жена? Ако да прави. Трудно си я гледам. За 3 години е 100% инвалид, за 3 години е пусната за пенсия. Като минат 3 години, трябва да я караме пак на тел. Ще видим. Ако увеличат малко пенсийката, 170 лева дават на нея, 150 лева на майка и са парите.
Да, вярно е, съдействахме на бащата за започване на работа, включихме го в програма, програмата приключи, след това съдействахме за удължаване и за назначаване на постоянна работа, защото това е част от подкрепата. Трудно, не трудно, вземахме се. И се я гледаме. Докато можем, ще я гледаме. Да после вече гаранция не давам като причина. Това е историята на Теодора. История с щастлив край. Благодарение на желанието и усилията на семейството. Благодарение на подкрепата на проект «Детство за всички». Благодарение на помощта от общината и съдействието на директорката от дома в Кермен. Приказка, която е още едно свидетелство за това, че там, където има любов, чудесата са възможни. Теодора, която виждаме във филма, е едно успокоено, красиво дете, което няма нищо общо с картината на едно изоставащо дете в дом с хидроцефалия. Тя се е променила изключително много след щастливата среща със своите родители. Те играем, скачаме по леглото, карти, пишем на дъската. Ми слуша музиката и някакви шишенца им дават. Му едно шишенце от сироп. И го взима и говори покрай устата с като микрофон. Те не може да говори, нали, ама се вика мама. Тактува си, играе с ръцете. Семейството ни придружи при гостуването в дома, но малката Теодора изглежда за миг си помисли, че са я довели, за да я оставят обратно тук. Няма тъти, няма. Тъти ми си дава пилича. Няма тътница. Бахварците са накъде Слънците са. Един е при нас, другите са сигурни. Добре са. Когато са били построени преди повече от 60 години, домовете за деца и младежи с умствена изостаналост са имали за цел да скрият различните деца от очите на обществото. Тяхната концепция е доказана, че вреди на децата, че грижата е анонимна, че децата страдат. Теодора беше едно от 1500-те деца, живеещи в специализирани институции за деца с увреждания в България. Сега вече си е вкъщи, при мама и тати. Спокойна, щастлива и обичана. Тя ми е слънцето на мене. От работа се прибирам, аз се бързам да се явя. Проектът «Детство за всички», както виждаме от тази история, дава възможност за много щастливи срещи. Всъщност, той дава възможност за срещи изобщо. Така че проектът «Детство за всички» приключва с един морален дълг, тежък за нашето общество и отваря големи предизвикателства пред цялата система за закрила и социални грижи и социални услуги, пред детското здравеопазване и образование, защото тези деца, напускайки домовете, ще трябва да бъдат лекувани и образовани както всички останали, а това не е очевидно, не е факт и предстои всички ние да работим за това.